природата може да бъде както невероятно красива, така и безпощадна. Дори дните ни да бъдат изпълнени с радост и доброта, те могат да бъдат отнети във всеки един момент, защото дълбоко в сенките на нашата екосистема се крие мощна сила, която може да преобърне света ни само за миг. Този непредвидим феномен е майката природа. Едно нещо, което знаем със сигурност е, че нямаме абсолютно никакъв контрол върху невероятната сила на природата. Във всеки един момент, наводнение или торнадо могат да внесат опустошение в живота ни. Но едно събитие има тенденция да стои над всички останали по отношение на възможността за унищожение. Събитие със силата на ядрена бомба. Да, става дума за изригването на вулканите. Присъединете се към нас в това пътешествие, докато се гмуркаме в окото на бурята и обсъждаме най-мощното вулканично изригване в историята на Земята. Това разрушително събитие е един от най-опустошителните природни катаклизми и има силата да променя изцяло пейзажа на нашата планета. Точно това видео сме сигурни, че няма да искате да пропуснете. Изригването на Тамбора, Индонезия. Преди повече от 200 години, малкият индонезийски остров Сумбава не подозира, че ще се превърне в център на опустошително катаклизмично събитие. Докато жителите на острова се занимават с ежедневието си, те не подозират, че само след броени минути природата ще преобърне живота им. Един съдбовен ден, 10 април 1815 година, завинаги ще промени историята на света. 5 дни преди това малки трусове тресат земята около активния вулкан Тамбора. Това било съпроводено от гъсти потоци лава, които изригвали от центъра на кратера към земята в подножието му. Подобни събития са типични за активните вулкани и поради този факт никой не е подозирал изригването, което щяло да последва. Внезапно, на 10 април, взрив, който сякаш разтърсил цялата земя, разрушава вулкана. Това бележи началото на изригването на планината Тамбора, най-голямото вулканично събитие в историята. Приблизително 175 кубични километра пепел и отломки се взривяват, насочени към небето. Реки от нажежена лава се спускат по склоновете на планината и изпепеляват всичко, с което влезат в контакт. Тревните площи са изпепелени до черно, горите изгарят до основи, а ударните вълни от взрива предизвикват ужасяващи цунамита, които обхващат цялото Яванско море. Невероятните последици, предизвикани от взрива, потока лава и цунамитата, убиват мигновенно около 10 000 жители на острова, а домовете на почти 40 000 са разрушени. Цялото събитие е продължило около 3 дни, но по време на пика на изригването, то е изхвърляло около 500 кг материал в секунда. По време на първоначалната експлозия на всеки вулкан се освобождава огромно количество енергия, но силата, регистрирана в Тамбора през 1815 година, не прилича на нищо друго, на което светът е ставал свидетел, откакто се води статистика. Може да се окаже объркващо да се обясни колко мощно всъщност е било изригването, тъй като става дума за числа, които умът ни не може да проумее. Но това, което можем да направим, е да се опитаме да обрисуваме картина в съзнанието ви, като сравним експлозива с нещо като тротил. Изследователите предполагат, че взривът в Тамбора се равнява на около 33 милиарда тона тротил, задействани едновременно. За да разберете още по-ясно колко опустошителна е била тази експлозия, тя се равнява на първата атомна бомба. Няма подходящи думи, за да се опише разбираемо колко ужасяващо трябва да е било изригването на вулкана за живеещите в района. Предполага се дори, че количеството енергия, произведено от експлозията, би могло да захрани по-голямата част от територията на Съединените щати за една година. Преди изригването Тамбора е бил с височина около 4300 метра, но след огромната му експлозия той се е смалил до около 2850 метра, а в сърцевината му може да се открие огромна падина. Това е резултатът от срутването на вулкана върху себе си.
Огромният кратер е с дълбочина около 1 км, което означава, че вулканът е загубил поне няколко километра от нея за няколко дни. Един наистина забележителен и поразителен аспект, който показва колко мощна може да бъде майката природа. Ефектът върху света. Непосредствените последици от Тамбора опустошават остров Самваха и съседните му държави. Освен огромното количество жертви и разрушения, хиляди хора загиват от глад. Планината Тамбора изхвърлила толкова много пепел, че небето потъмняло и блокирало достъпа на слънчева светлина до земята. Това погубило много от посевите в региона. Сякаш библейското пророчество за Апокалипсис се стоварило върху индонезийските острови. От небето падала черна смола, която по ужасен начин погребвала градове и села. Количеството било толкова голямо, че тежестта му започнала да руши къщите. Но това не било всичко. По време на експлозията се освободили огромни количества аерозоли, които, издигайки се в небето, започнали да се смесват с атмосферните газове, като още повече ограничили количеството преминаваща слънчева светлина, достигащо до земната повърхност. В резултат на това, земеделските култури не могли да пораснат, а гладът и болестите започнали да се разпространяват като горски пожар по индонезийските острови. Пострадват не само островите в Югоизточна Азия. Разпространението на пепелта има огромен ефект върху околния свят, като последиците са усетени на хиляди километри. Те са толкова силни, че довеждат до намаляване на средната глобална температура с цели 3 градуса по Целзий. Тези последици се усещат чак в Северна Америка и Западна Европа, където през цялото лято има периоди на обилен снеговалеж и големи студове. Това студено време довежда до неуспехи с реколтата през 1816 година в засегнатите страни по света. Изчислено е, че смъртните случаи, породени от глад и недостиг на зърно, съчетано с съсипаната реколта, дължащи се на изригването на вулкана в Тамбора, вероятно са надхвърлили 100 000 души. Последвалите години. Изригването на вулкана Тамбора довежда до огромен брой, както малки, така и големи климатични събития. Последствията са запечатани от различни художници от онова време, които започват да забелязват драматични промени в метеорологичните модели. Един от художниците, Уилям Търнър, запазва тези събития в своите уникални картини от този период, като много от тях изобразяват странни зализи, които несъмнено са предизвикани от вулканичното събитие. Учените са на път да използват картини като тези на Каспар Давид от Германия, за да измерят количеството аерозоли във въздуха в годините след изригването на Тамбора. На една от картините, създадена между 1818 и 1820 година, са запечатани ярките червени и оранжеви цветове на небето след изригването, които биха изглеждали красиви, ако не знаехме първоначалната причина. Но докато споменатото е незначителна промяна в света, за съжаление, събитието е съпроводено с значими такива, които почти са разбили цели нации. Тези последици са документирани по целия свят, където основните култури от онова време са се борили с съдбоносни събития, случили се в Индонезия. Един от районите, които страдат в огромна степен, е китайската провинция Юнан. Последиците довеждат до опустошителен глад. Един изследовател от тази епоха пише: измършавели трупове лежат безпощадно по пътищата. Майки продават децата си или ги убиват от милосърдие, а хора като скелети бродят по полетата, хранейки се с бяла глина. Друга опустошителна последица, която връхлита Индия, е разпространението на холера. Преди Тамбора, болестта се е срещала предимно в делтата на река Ганг в Индия, по-специално в Бенгалия. Но изригването променя местният климат и дори спира сезона на мусоните в различни части на Индия, което се смята, че е довело до появата на нов щам на холера. Този специфичен щам на болестта се е разпространил по-бързо и по-лесно. Между 1819 и 1820 година той се пренася от Бенгалия в Тайланд и Бирма. Само 10 години по-късно се разпространява в Западна Европа и дори в Северна Америка.
и до днес болестта заразява около 4 милиона души и убива близо 150 хиляди годишно. Спокойно може да се каже, че никой не е могъл да очаква дългосрочните разрушения, които едно вулканично изригване може да причини на целия свят. Като се има предвид всичко, можем да видим защо изригването на вулкана Тамбора все още се смята за най-опустошителното регистрирано някога. Жертвите, загубени както при първоначалната експлозия, така и през следващите години, остават свидетелство за истинската сила на майката природа. Невидима сила, която във всеки един момент е способна да унищожи стотици хиляди човешки животи. А какво ще се случи при земетресение от 9,2 по Рихтер, може да научите от нашето видео в канала ни. Споделете с нас какво мислите за това видео. Чували ли сте за изригването на планината Тамбора? Знаете ли за мащабните разрушения, които е причинило? И смятате ли, че някога отново ще бъдем свидетели на такова ужасяващо изригване на вулкан? Оставете всичките си мисли в раздела за коментари под видеото. Ако искате да видите още видеа по темата за катастрофалните събития, които са разтърсили човечеството в историята, не забравяйте да натиснете бутона за абонамент. Както винаги, благодарим ви за това, че бяхте с нас до край и ще се видим следващия път.